Радев отлага връчването на мандата за понеделник. Ще има ли кабинет? Това питаме депутата от Продължаваме промяната Демократична България. Доктор Ивайло Митковски, добър вечер и добре дошли. Добър вечер. България скърби. Бог да прости дядо Неофит. Бог да прости, светъл да е пътя му. Докторе, вие политиците, дали ще се вслушате в заветите му? Заветите за смирение, заветите за единението. Сега предстои много важен момент за България, за бъдещето й. И зависи от вас, политиците. Ами по всяка вероятност, да. По всяка вероятност, да. Нямах честа да познавам дядо Неофит. Следа като внук на свещеник, случващото се в нашата църква. Това, което запомних от неговото управление, така да кажем, е, че по негово време нямаше скандали в църквата. И второто, което запомних и ми направи така много ярко впечатление, това е, както каза и преждеговорившия, отношенията му към войната в Украина. Дори се изненадах, аз бях на Великден, когато прочетаха неговото обръщение, когато той взе твърда и ясна позиция по отношение на войната в Украина. И каза, Бог помага на тези, перефразирам, разбира се, които не проявяват така агресия. Точно така. Което е чисто християнско. Докторе, вие ще се разберете ли как вървят преговорите? До този момент запазвате мълчание от двете страни, но пък генерал Атанасов вчера се изпусна и каза, стигнахме до кадровия състав на Министерски съвет. Това са преговорите, поне аз откакто се занимавам с политика, в които има най-малко информация. В които ни излизат постоянно имена, престрелки, караници. Ето в последните дни е така, няма много караници и престрелки. Не, говоря между преговарящите екипи. Да, да, точно за това говоря което, аз. Което, може би от една страна е така добре и може би за това предполагам, че преговорите вървят в правилна посока. Конструктивен ли е тона? Ето това поне можете да ни кажете. Говорили сте с вашия преговарящ екип? След като нещата са стигнали вече до преговори за конкретни кандидати, значи основната част е минала. А основната част, основната беше да се разберем по какво ще правим от тук нататък. Пак така ще се разменим или удари под кръста с така наречените плаващи мнозинства. Видяхте примерно какво стана с гласуването за частните болници да не правят обществени поръчки за лекарства. Това защо беше? Отварям скобата, но изключително важно и използвам възможността да ви питам, честно, понеже сте запознат в системата. Не мога да си го обясна. Нещо абсолютно нелогично. Аз веднага си го обяснявам. Не искам да си го обяснявам по този начин, по който ви си го обяснявате. Сигурно и зрителите си го обясняват по този начин. Да няма търгове за частните болници. Да, защо да го правят държавните? Да, това е предположение, че държавните, общинските, всички го правят, са задължени да го правят. Частните, след като са равнопоставени по нашето законодателство, не е логично, но това мина. Обоводено лобизма ли взима връх тогава? Защото е изключително важна тема. Чухме, и те първо ще говорим за здравеопазване. Чухме от хората, които внесаха това предложение, аргументи. Нямаше дебати. Т.е. нямаше изказвания от тяхна страна. Сега ще видим ли първо коалиционно споразумение, след това ще видим ли политики, защото опозицията в това ви опреква, че от двете страни искате постове, делкане на държавата, а липсват политики, политики за хората. Толкова министерски кресла, толкова регулатори и така нататък. Това остава като усещане от страни. Точно този път беше и е обратното. Първо сега на тези говореше, да. Първо се говореше за начина от тук нататък как ще работи държавата. Антикорупционната политика. Продължаване на
промените в съдебната система, които са много важни. Сега има време на комисия за нотариус, има изслушване. Това са другите неща. Значи, тръгни ми, това, че нямаше досега реформа в съдебната система, води точно до нотариус и джуджета. Еврото и така нататък. И какво ли още не, и неща, които отвръщават хората, защото вътре всички са окаляни. Там бели няма. Но там е окаляна и държавата. Абсолютно, да. Ние започнахме някои неща. Промените в Конституцията, разделянето на Висшия съдебен съвет. Промени в закона за съдебната власт ви предстои. Да, който вече е изготвен и предстои да бъде обсъден. Нещо много важно. Разберем ли се за тези неща? Предполагам, че въпросите, кадровите въпроси са много по-лесни. Там кой знае какви драми едва ли ще настъпят. А вие склонни ли сте на отстъпки? Защото и Борисов онзи ден заговори за отстъпки. Да ви кажа, очаквах този въпрос от вас. Днеска съвсем случайно един мой приятел, бив съученик, ваш колега, журналист, си говорихме и той ми прати една много интересна мисъл на Аврелий Августин. Древен мислител, който аз не го бях чувал до днеска, която гласи следното. Когато водата се покачва, рибите изяждат мравките. Когато водата се отдръпне, мравките изяждат рибите. Нека никой да не разчита на сегашното си превъзходство. Това до голяма степен отговаря сега на вашия въпрос. Това е към ГЕРБ, аз така ви разбирам. Не към всички участващи в едни преговори. Значи в едни преговори няма как да има победители и победени. А ако има такива, значи те не са се състояли правилно. Ами то дали трябва да мислим и по този начин за победители и победени, когато става въпрос за държавата, за управлението и за хората. Точно така. Затова аз мисля, че с отстъпки от двете страни ще се стигне до разбирателство. Стига да не изглежда като бизнес сделка, простете, но не изглежда по този начин. Искаме максимума, за да получим нещо средно. По принцип, преговорите понякога започват по този начин. Искаме смяна на 4-5 министри, искаме 50% искам 10, от министерски да получа 4, съвет, и така нататък, искаме половината да, регулатор да, и така нататък. Точно така. И да не звуча много библейски, ще ви кажа още нещо. Нещо, което съм го казвал на Дани Лорер по време на нашата обща кампания във Варна. Един много богат евреин в Израел при една среща на наша делегация там, бизнес делегация, е казал, че в бизнеса няма морал. Но сделка без морал не е добра сделка. Ще видим ли смяна на министри? Те 4-5 ли ще бъдат, както пожела Борисов? И вие имате ли това критики към определени министри извън професор Хинков? Който е повече от ясно, че ще си тръгне до вчера професор Хинков. Да, ние имахме критики и искахме, примерно, оставката по време на тези улични сблъсъци на футболните фенове. Искахме оставката на вътрешния министър. Който не бил ваш, бил на ДПС и ГЕРБ. Нещо такова излезе. Бойко Рашков тук в нашия ГЕРБ каза. Да, нещо такова излезе. Предложи. Така че не сме искали оставката на този министър. Искахме и оставката на този на електронното управление. Господин заради Яловски. Гафа с гласуването, с машинното гласуване. Той пък все още е с охрана, защото да, се той пък, защото от бил заплашен от Божо Божанов. Божедар Божанов. Ви го познавате, едва ли може да заплаши Божо някой. Но това е друга тема. Добре, сега за здравеопазването. Вярна ли е тази информация, която изтече, че му е било предложено на професор Хинков всъщност да остане? Значи първата реакция, когато професор Хинков каза, че ще се отегли, и моята, и на генерала Танасов, и на останалите колеги беше, защо стоим твърдо зад теб? Той от квотата на ДСБ, само да припомним. По принцип, да. Въпреки, че такава квота едва ли имаше, но да, той е член на ДСБ.
Между другото, благодаря изключително много на професора за това, което направи, се опита да направи за тези месеци, когато беше министър. За съжаление, той не посно получи достатъчна подкрепа. Защо? Питате ли това вашите партньори? Между другото, критики към професор Хинков, тук в нашия ефир сме чували от Продължаваме промяната. Точно така. И от колеги от Продължаваме промяната. Точно поради тази причина... Освен от ГЕРБ. Да, точно поради тази причина той взе решение да не продължи. Въпреки, че направи много и за картата, да кажем, за строителството на Националната детска педиатрична болница. Вчера беше прието на Министерски съвет поемането от касата на голяма част от лекарствата за хипертония и за ритъмни нарушения. Тоест много неща, които той направи. 409 препарати и 51 групи лекарства стават безплатни, нали така? И не е малко. Не е малко като за начало. При положение, че сега е нямало такова нещо. Той каза вчера, че трябва да продължи заложената политика, но не ми отговорихте на въпроса. Защо беше това брожение срещу него? Отново става въпрос за интереси, пари, лобизъм. Какво? В министерство... Какво не се харесва у вашите партньори? Дори вашите от продължаване. В здравеопазването се разпределят много пари. Около 8 милиарда лева. И от една страна. Дори. Големия конфликт може би избухна при уволнението, така да кажем, на директора на Пирогов. Доктор Димитров. Да. Не знам защо някой го приеха едва ли не като политическо. И затова при изслушването му в здравна комисия, аз го питах, той политическо назначение, политическо лице ли е? Той каза, че не е. Значи, следователно, неговото уволнение не е политическо. Но въпреки това, колеги от ГЕРБ застанаха срещу това. Колеги от ПП не подкрепиха тогава министър Хинков. И много остри думи тук сме чули в нашия ефир срещу професор Хинков. От ваши колеги от Продължаваме промяната. Сигурно. Сигурно, но това също това беше фактически крайната точка, която накара професора да вземе вече това решение. Вече имате ли човек, който да го наследи? Упорито се говори за госпожа Панева. Твърди се, че може да го наследи заместник министър Гетов. Нали, от вашата квота, така, вероятно, вие да, ще предложите. Има, много имена се смягат. Спрягат не само тези две. Със сигурност ще бъде най-подходящи. Не очаквайте от мен да ви кажа кой, защото мисля, че все още няма избрано име. Какво направи той до този момент? Защото казвате, не получи подкрепа. Явно шефовете на болници са изключително важни за политическия ни елит. Но за тези 9 месеца какво направи професор Хинков? Пак ви казвам, най-важното е, много неща бяха затлачени във времето. Когато говорим за здравеопазване, това затлачване от много години. Така е. Закона за здравето беше изработен. За съжаление, той още е в етап на начално обсъждане. Забави се в Министерството, но нищо го разгледаме в най-скоро време. Пак ви казвам, тази детска болница, за която вече стана пословична, китайците построиха за месеци по време на COVID-пандемията няколко болници. Ние още не можем да се разберем, но вече има строен план, даже който е качен на сайта на Министерството. Всеки път, като влезете, можете да го видите какво следва, докъде е стигнал, какво следва от тук нататък. Тези електронни рецепти, за които предизвикаха от начало такова... И фалстарт. Да, имаше фалстарт, но в края на краища те започнаха да се налагат. Тук, между другото, преди няколко дена мина между капките едно странно становище на Лекарския съюз, което аз не мога да си го обясна. Защо странно? За това пациентите да нямат свободен достъп до своите електронни досиета.
Не знам дали сте обърнали внимание. Видял го, затова ви да, питам. Аз също не можах да си го обясня и даже бях решил на, и съм решил на следващата комисия, защото идват... Нали най-логичното да имаме достъп и да знаем изследванията, да виждаме... Да, най-логичното е това да следиш лечението ти. А защо е това искано от страна на Български лекарски съюз? Ще ги питате. Ще ги питам. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Доктор Ивайло Митковски, пред Деня Тунер. Сега следват реклами и вие останете с нас.